Рей, какво направих, какво сгафих. Обикновено се свързват по неандерталски с мен. Има последвали заплахи, пасивно-агресивни имейли. Интересно, такова видео не ми се е налагало да правя. Здравейте и добре дошли в днешното видео, което всъщност е специално обръщение от бранда Wax към вас, моите зрители. За първи път ми се случва след мое видео бранда се свърже с мен с толкова добро отношение. Преди няколко седмици направих видео за тяхната безболезна кол маска, всъщност много харесвам и само няколко дни по-късно те се свързаха с мен, като това видео правя по тяхна молба, тъй като в първоначалното видео, в което тествам тяхната кол маска, имаше доста негативни коментари, хора, които имаха доста въпроси, бяха скептично настроени или са имали лош опит с продуктите на бранда. То няма нищо лошо в нито едно от тези неща. Секцията с коментари под всяко едно от видеата ми е именно за това, за да споделите с мен и с останалите, които четат, вашите впечатления от даден продукт или марка, за която аз говоря, независимо дали положително или негативно. Затова наистина ви благодаря, че сте отделили от времето си, за да споделите опита си. Интересното е, че в това видео аз не критикувам Wax, ами напротив, аз наистина много харесвам кола маската им. Но ме изненада, когато те се свързаха с мен, защото си казах, брей, какво направих, какво сгафих. Това е така, защото не за първи път ми се случва марка, за която съм направила видео, да се свържи с мен. Обикновено се свързват по неандерталски с мен. Когато съм изявила негативно мнение в видеото си, дори и малко, има последвали заплахи, пасивно-агресивни имейли. Даже ако се сещате миналата година, имаше един казус с един сайт за дрехи, който беше започна да свързва с мои колежки в опит да направят отговор на моето видео. Абе, беше нещо страшно. Това бях толкова впечатлена, когато получих следното съобщение, т.е. официално изявление от собственика на компанията, която държи брандът Wax, и сега ще ви прочета част от него. Здравейте, Антуанет! Аз съм Николай Димитров, изпълнителен директор на Ладик Груп, компания, част от която е и бранда Wax. Екипа ни попада на вашето видео в YouTube и сме изключително щастливи, че сте останали доволни от нашите продукти и във ваше лице срещаме един от стотиците хиляди доволни клиенти на бранд. Благодарим ви, че сте избрали да тествате нашите продукти и да споделите опита си пред камера и своята аудитория. Като всеки продукт на пазара и нашата кола маска има както своите почитатели, така и хора, които не са се разбрали с продукт. В коментарите под вашето видео срещнахме редица потребители, които са изпробвали нашата кола маска, убедили са се в безболезнения ефект и продължават да я използват. Станахме свидетели обаче и на негативни коментари на потребители, които не са удовлетворени от опита си с нашите продукти. Ето защо решихме да обърнем внимание на всеки един от негативните коментари под видеото, като обясним в детайли правилните методи за използване на продуктите ни и да съдействаме за всички проблеми, възникнали в курса на употребата на Wax. Обръщаме се към вас с молба да ни съдействате изявлението ни да достигне до заинтересованите лица. Прегледахме всеки един коментар под видеото и приложно към това изявление искаме да предложим решение на всеки един от възникналите казуси при употреба на продуктите. Като благодарност към всички доволни потребители и извинения към онези, които не са удовлетворени от употребата на продуктите ни, искаме да предоставим код за 10% отстъпка на цялата ви аудитория. Както вече ви споделих, обикновено брандовете биха се ядосали, биха се агресирали, биха започнали да се защитават. Много рядко, когато се посочи някакъв проблем или вина, било то в бранд или дори в човек, той или компанията поема отговорността, ама искрено и казва: да, тук може би ние сме сгрешили, нека да кажем как мислим да се поправим или как може да се разрешат създалите се проблеми. Това е доста умен ход, страхотен и умен код, също така и 10% стъпка. Много ви благодаря, Wax. Но нека сега набързо да преминем и към списъка с въпроси и съответно отговори, които Wax са подготвили. Един от тези въпроси е зададен от мен. Аз ви казвам кой. Опитайте се в коментарите да познаете кой беше моя въпрос. Започнем с първото твърдение, което много хора поставят под въпрос, а именно безболезна ли е кол маската и твърдението, че не, тя не е безболезнена. Ето и какво има да кажат Wax по този въпрос. Wax е доказано по-безболезнена кола маска от конвенционалната. Ако до сега сте се доверявали на други методи за депилация, първите процедури ще бъдат дискомфорт. За всяка следваща болката ще намалява, докато не изчезне напълно. Огромно значение има и по какъв начин е било премахване окосмяването в зоната преди. Използване на бръснач или депилатор, космчета са по-плътни и премахването им съответно е по-неприятно. За да изпитате безболезнения ефект, е важно също така да издърпате кола маската с бързо и рязко движение на кожата. Наистина има значение какви са косъмчетата ви, има значение според мен дори и дължината им, са третирани с самобръсначка, с епилатор или дали редовно си използвате кола маска. За хората, които редовно ходят на професионална кола маска или си правят кола маска вкъщи, знаят, че просто времето тя наистина става по-безболезнена, защото привиквате и защото косъмчетата ви изтъняват. Тук искам да добавя и нещо от мен, а именно това, че всеки човек има различен праг на болка. Само защото за мен тяхната кола маска е безболезна, то си личи наистина. Аз не креща, напишете, наистина според мен не боли, почти не се усеща нищо, но това съм аз. Дори знам, че при жените има разлика и в
кое време от месеца има значение и колко сте чувствителни на болка. Продължаваме натам с следващият казус или въпрос. Кола маската изтива твърде бързо. Аз лично, както видяхте, нямах такъв проблем, като използвах нагревателя, а той, като го настроите там на средна температура, поддържа разтопена. За поддържане на точната температура на кола маска по време на цялата процедура, препоръчваме употребата на нагревателя за кола маска, който ще откриете в сайта ни. Разтопяването на водна баня е подходящо при употреба на продукта за по-малки зони, като лице и подмишници, тъй като и самата процедура ще е по-кратка и ще може да бъде завършена преди кола маската да изтине. Друга възможност е да разтопите кола маската в микровълнова фурна в силиконов съд. При двата алтернативни метода е нормално продукта да изтива по-бързо. Това е нещо, което според мен е близко така до акъла, дето се казва, и по пътя на логиката звучи изключително логично, защото е, ако нямате нагревател и затоплите просто кола маската в обикновен съд в микровълновата, искате да си обезкосмите целите крака и ръце, ще се наложи да отидете да разтопите поне още веднъж, защото тя ще изтине. Аз с нейната температура и консистенция не съм имал проблеми. Съм имал проблеми с захващането на космчета, което е другият проблем или казус, че коламаската не захваща косъмчета. Ето и какво е обяснението на Лак за това. За оптимално улавяне на косъмчетата се уверете, че коламаската не е нито твърде гореща, нито твърде истина. Перфектното състояние за оптимална употреба е когато продуктът достигне полутечна разтеглива консистенция. От изключителна важност е и посоката на издърпване. Тя трябва да е противоположна на посоката на растежа на косъм. За захващане на най-късите косъмчета препоръчвам употреба на коламаска белгийски шоколад, която е създадена специално за отстраняване на косъмчетата с размер до 4 мм. Аз тук наистина нямам какво да кажа. Вижда се ясно на видеото, че поне при моят опит, а и след това, когато си правих повторно крака и ръце си правих, описа и направя и подмишници, проработи. Само че аз съм много страхлива в зоната за подмишниците, ще ми трябва малко практика. Казвам се, че този месец пак ще пробвам подмишниците. Искам да пробвам и над горната устна, тук ми е по-чувствителна зоната, затова ще ви кажа. Но за зоните, които съм тествала, както и се видя на камера, кола маската при мен премахна 98, да кажем, процент от космичетата. Имаше там 1-2 останали, но това не е нищо това. Мисъл, после с пинсета ги махат. Ами ако кола маската се чупи, при мен се чупи наведнъж, това го видяхте. Кола маската се чупи. А ето и защо според Лак. След като нанесете кола маската на кожата, не чакайте повече от 20-30 секунди до издърпването й. Когато тя се втвърди, губи еластичността си и това води до начупването й. Явно, ако поизчакате малко повече от 30 секунди, тя се втвърдява прекалено много, става много твърда и се отчупва вместо да се отлепя. Правилно ли го обясних? Май да. И на мен ми се чупи веднъж, видяхте, ама просто намазах още веднъж отгоре. Процедурата е бавна и хаотична. Това може би едно от моите притеснения, което споделих в видеото. За мен да фана самобръсначката и да вляза под душа е много по-бързо, отколкото да седна или с кола маската едно по едно, едно по едно. Само че аз поне вече от втория път съм си изградила каква си моя измислена техника. Взимам от кола маската и вместо да намазвам така 10 на 2 см, правя като 3 ленти, които сливам. Доста бързо реагирам и след това махам всичко наведнъж. Муцка става. Твърдо обяснението на Лакс е същото като моето логично обяснение. А именно, че употребата на продукта е специфична и отнема време, докато усвоите правилната техника за нанасяне, така че да не се разтича и цапа на око. Нормално е при първите употреби да изпитвате трудност при нанасянето, което от своя страна да води до изразходване на големи количества от продукта и увеличава продължителността на процедурата. Съветваме да нанасяте кола маската на кожата с овален завършък, с цел по-лесно издърпване. Вярваме, че с дългосрочна употреба ще се уверите сами в ефикасността на лакс и ще постигнете резултати като в професионално козметично студио. Аз не мисля, че още съм на ниво професионално козметично студио, ама ме питате с няколко месеца. И последно имаме два въпроса относно нагревателя. Първи е относно гаранцията на нагревателя. Мисля, че имаше един коментар, който засягаше това, че нагревателят на момичето се е счупил. Тя е поискала той да се ремонтира, но се е наложил да плати за доставката. Поред условията, ясно изписани в сайта ни, нагревателят има 24-месечна гаранция, валидна при представяне на оригиналната гаранционна карта. Гаранцията включва поправка или замяна на уреда, но не покрива транспортните разходи, които се извършват за сметка на потребителя. Там пак мисля, че е разбираемо, въпреки че сега корейските услуги станаха по 10 лева, но поне има поправка на нагревателя. Последно, почистване на нагревателя. Някои хора явно имат доста затруднения с почистването му. Аз нямах такова затруднение. На първата ми процедура ми беше останало много малко кола маска, която, пак не знам дали е правилно, но изчаках я да изсъхне напълно и тя след това сама се отлепи. След това си прибрах прилежно и си го разтопих за следващия път. Иначе нагревателя може лесно да изчистите с някакъв маслен продукт. Може дори да е зехтин, наистина. Защото мазнината премахва остатъците от кола маската. Маслена основа, извинявам се, правилният термин. Гледам какъв е техният отговор. Нагревателя може да се почисти с продукт на маслена основа, но за оптимални резултати съветваме да използвате спрея за почистване на нагревател, наличен на сайт. Изсипете останалото количество разтопена кола маска от нагревателя. Най-удобно е да го направите в силиконови формички,
за да може да използвате продукта повторно. Оставете нагревателя включен на най-ниска температура и с помощта на кърпа или кухненска хартия, напоена с олио или спрея, почистете вътрешността. Задължително използвате гумени ръкавици, да се предпазите от изгаряне. Това бяха обаче всички зададени въпроси от вас или ваши притеснения, на които наистина съм изумена и за първен път приятно изненадана бранда поиска да адресира, и то публично, по толкова цивилизован, уважителен и страхотен за мен начин, да се учат някои други сайтове. Няма да казвам имена. Така, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е било полезно. В случай, че искате да си вземете маската и сте били скептично настроени, може би тук сте намерили отговорите на много въпроси, които са ви притеснявали, за тези от вас, които са недоволни от маската. Може би можете да дадете втори шанс, не знам, както вие прецените. Може да се възползвате от кода, любезно предоставен от LAX. С вас ще се видим скоро, другата седмица, с едно по-обичайно за мен видео. До тогава ще се радвам да чуя мнението ви отдолу в коментарите, както и ще ви моля да се абонирате за този канал, в случай, че още не сте. Напомням ви, че имам влог канал, както и подкаст канал, линкове към които имам в описанието на видеото, както и към Instagram профил. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!